Здравейте, приятели! Аз съм Бол Петров и как сте разбрали заглавието на това клипче? Днеска играеме Clash Royale с Виктор Георгиев. Това е един мой приятел, който няма се виждал по време на играта, сега се показа. Между другото, миналият епизод забравих да ви покажа, че имам вече Спарки. Ето го и него. Спаркито хора. Като цяло, ми се падна от Crown Chest, зарадвах се горе-долу. Ето това е карта, която ми се падна. Днеска ще направим челлендж, ето този тук челлендж. Заплатил съм 100 джема за него, защото си провалих първия опит. И след това ще играем Friendly Battle с Виктор, да. И като цяло, нека да започваме. Готов ли си, Викторе? Да, айде. Давай. Така. Tombstone. Да. Или Ексбол. Дайте му съм да му направим. Фаербол. Фаербол, айде. Тука? Гоблини. Какво да решиш? Гоблини, по-добре. Мира. Мира, да, спарките. Спарките. Ама виж като стана дек. Някакъв траш дек. Много смутан дек. Фак, ние какво ще правим? Не знам какво е това дек, Бобо. Не, сега какво ще правим? Това е добре всъщност. И сега ако има зап. Ти даде. О, ти му даде зап, нали? Да, но обаче ми е доста бърз дека, нали? Гледай го, боле. Е твоята любима карта, нали? Защо? За да убие Спаркито. Той не мога да докосаме. Ще го докосне? Оу! Перфектен рокет, хора. Оу, добре! Първия батъл ни върви доста. Това е. Айде! Уху. Двете мускетарки, човек. О, това не, то е боулер. То е боулер, много ме дразни обаче. Не знам как ти е любимата карта. Защото много дразни, нали? Защото много дразни, точно. Не, това няма да го убия. Ще го убие, бе. Няма да го убие. Ама не го убие, нали? Е, добре, на много малко го оставя обаче. Много малко, ама. Тук е и дабъл еликсир. Какво ще кажа? То спаркито докато реагира. То спаркито докато реагира, минало. Умряло вече. Добре, първата игра, добре уже. Добре, ама аз мога си губя само на рокети, човек. То аз така ще направя. Да, но имаш минута и 26. Спокойно, бе. Тук нямам рокет. Ексбол на угадна карта. Тук нямам рокет, което е гадно, че нямам рокет. Така. Добре. Тук е Тумпстон. Тумпстон! Не! Фейлнах го. Фейлнах го. Фейл, човек. Фейл. Пълен фейл стана. О. Трябва широки направо да ги изчисти. Няма нужда от рок. От роки, човек. Е, виж ли? Виж ли колко са? Не, трябва широки го. Не, не, трябва широки. Роките е за такава ситуация. За да си скъбиш толкова ликсир. Трябваше в края. Сега то мога да щупи. Ама той е верно мога да ме щупи. Ей, поди казах. Спаркито... не. О, не. Пази се, пази се, пази се. Не. Е, човек някакво направя. Аз му взимам тавър, той на мен е. Това е. Казах ти, че ексбол е ужасна карта. Аз го знам, че е ужасна карта. Сега гледай как ще убием принцесата. Също фокусира там съм. Еми да. О, тука! И ако можем и боулера. Идеален рокет. Да. Това беше най-идеалният рокет, който съм пускал до сега, хора. Има ли? Последни гоблини при ексбол. Да, да. Не, не, нямам нужда, човек. А, при ексбола? Да, бе, ексбол. Не, не, нямам. Това вече няма нужда. Шет. О, това ще се получи добре. Изчистихме ги. Мира на файло. Чек, аз мога рокет, мира. О, това спаки. Какъв е този шум? Часовника. А, да, но да е часовника. Какво да е друго? Той ми е набил повече демич от толкова аз.
Оу, склипна се. Няма да пускам този път обаче фаербол. Няма смисъл. Нали? А, другата, другата. Това те оставаме. Хм. Са, трябва два рокета. Ще представиш там да пусне спарки. Ще си. Да. А два рокета, баба, вижте колко макулата. Ще свърши работа един рокет, нали? Ооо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 о
толкова много еликсир. Това Рокет е брутална карта, бе, човек. Като си вдабвал еликсир. Още малко? На 1000 остана? Давай Рокета. Не трябва Рокет, човек. А да, ние всъщност можем. Само трябва да задържиме тук. Да, Рокет и Миро. Джиджи. Какво Джиджи, бе, човек? Трябваше Рокета там да го пусне, нали? То не ти зарежеше, имаш още две... Хора, това беше пълна излагация. Обаче беше много добра игра. Тук да видим, мога да донейт на запче. Ами виждате колко малко джема имам. Дайте да играем още един път. Електро. Разбира се. Лок. Инферно. Малко. Не, елитки. Елитки ще шума. То няма какво да ги спре. А, има лайтинг обаче. Добре. Ох, това спарки. Това не е. Изобщо не ти трябва в този момент. Ако той го беше взел и аз имах електро, ще да е перфектно. Да. Ма аз го имам и електро. Добре, ще му даде електро. То тъпли е. Никога не се почва така. Ето тук ще пуснем един айспирт, колкото да ги убие скелетчетата човек. Добре. Ето тук е ни елитки, нали? Спарки? Добре, нека Спарки я пуснем. Тодокато удари... Тодокато удари, баба вече починава. Ти баба нещо. За малко да удари Кинг Тауъра. И той Инферно Драгън. Ео! Дари го. Това е добре за теб. Знам. О. Ух. Добре. Добре, че се чаржна. Сега ще ми пусне... Добре, мислях, че ще ми пусне друго нещо, както и да е. Електрото е много добра карта, хора. И чакай малко. Едно пак се насочи тук. Да, но вече е King Tower като... Activated. Activated, да. Много по-лесно се спира Грейвярд. Е, да. То Грейвярда не му пробие като King Tower. Като да, King Tower бие. Лиз. Шленг! Тук трябва елитки, нали? Давай, пускай ги. Спокойно. Е, това нямаше смисъл много. Не, имаше смисъл. Ще убият хем Дарк Принц, хем ще вземат Тауър. Бро. За Кинг Тауър ли да му хода? Да, едно Спарки да пробваме просто. А какъв ти Кинг Тауър? Зай се просто, 3 секунди имаш. Член. Тук не се предпазих много добре. О, добре, Спарки! Не, GG. Да, му вземе втория тауър. И GG. Взимам го, yes. Так му за клан честа. Ами да, за клан честа ще е полезно, ако... Кликате, затупахте. Добре. Е, още една битка да направим. Давай, ако пък ти върви, продължаваш. Ами, като цял се не ми върви много скелета на армия. Не! Всъщност да. Да, скелета на армия. Зап. Зап.
По-добре за Запада. Формат, твоята любима карта. Да, така. Тук не съм сигурен. Май трябваше джанския. Не знам. Спарки пак имаш проблеми. Значи. Между другото, миналата игра имахме Спарки и победихме. А по-миналата игра играхме срещу Спарки и загубихме. Също добре, че взе скелети. Да, те са заради джан скелета. Оу, има екзедишнер. Има екзе, да. А, така да го разходиш малко. Да, аз много обичам. Оу, и е с Рокет имам. Много я обичам тази карта, човек. Не знам, защо винаги залягам като бомбата на джан скелето на тръгва да удра. Винаги залягам, разбираш ли? Не, няма смисъл. Добре, дай един принц пак тук ще сложа. Един Ice Wizard. И една разходка пак на джан скелета. И тука. Само колко фейма. Добре. Ами аз леко го фелнах, знаеш ли, защото не оцелих това. Само принцесата, ако умре. О, даже ще убим я. Принцеса ли? О. Ма не, я смачках като човек. Не, не пускай така с партито. Не, ами. Не, то ще успе май един хит да направи. Ще успе един хит. Е, два ме, два. Я лепо съм. Какво? Замръзна ли? Не, ай спирит. Да. Това го фейлнах, яко. Предвиди го това. Мхм. Не, бо. Не дараш толкова напред. Спахто ли? Мхм. Съгласен съм с тебе. То нищо не сме направили за са. А, тълбът няма да стане. Това не знам къде да тръгне. Уяй. Не, няма да го оцели. Рип човек. А! Добре, оцели поне единия минимум. И си щастлив. Ами до някъде. Тук с паркито се справи добре. Бих казал аз. Ух. Уу, не. Равни сте се. О, бобо, този рокет. Ами рокет за сайкъл. О, не, това торнадо беше толкова зле. Много зле. Казах ти, не пускай така с парки. Гледай, то няма да удари. Това нямаше много голям смисъл, този зап. Мисля, че кулата ще... Не, дай един айспири за сега. Не, няма да го пускам. Ние ще го бием на рокети, нали? Ако така не играе, нали, една и съща атака прави. Опа. Оу, както предсака много. О, добре, принцесата тук свърши много голяма работа. Още един рокет май. Не, още два рокета. И един зап. Къде бе екзекюшенър? Той няма обаче толкова голям директ демидж. Леле, ако беше ги пуснала на скъда ворона. Рип. Чакай, рокета май убива, нали? Не, няма да го убия. Рокет зап. Рокет и зап. Май. Да. Айде! Добре. Даже само рокет. Дай да направим още една игра. Искаш ли сега Friendly после бабче? Не, дай... Добре. Не знам дали ще играм всъщност Friendly Battle. О, тук май взимаме 4000, нали? Умърва. Добре, към колекцията. По-добре, че не, тук ти върви бъл. Тук 8000 при пето и не, това искам човек. Е, аз го искам, ама печелиш още... Трябва да спечеля още 3 пъти.
Не, турнадо. Да, турнадо. И три пъти за 8000. Fire Spirit. Чакай. Fireball заради помпата. Не, Рокет много ще стана вече. Дай Potion. Potion, да, така ми беше. Poison, Poison. Poison, Potion. Potion. Еми? Potion, Potion. Не, правилно. Не знам, базикам се. И сега пръсви си да изпусна бутон. Пак ли джански? Е, пак. И сега да ти е дал Спарки, представиш? Ако ми е дал верно Спарки, аз ще си кажа GG well played. Не. Да, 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 за да убия бомбър. Бомбър. Ако беше малко по-надясно. Да, ще се получи идеално. Това е много гадно. Гоблинкът? Да. Но мрази игра срещу гоблинкът. Къде тръгна? Къде ми тръгна ти, моето момче? Къде тръгна, бе, моето дете? Там ще седиш. Това беше бебешка реакция. Какво ми е бабо ти? Намекваш, че съм бебе, ли? Не. Господи, ти идвате някак. Оу, тук ще трябва жертвам. Така ще направим. Браво, супер беше. Там за помпата ще трябва. Заради помпата, човек. Няма да уби. Е, точно няма да я убия, няма да я убия, ама... Не върват добре нещата. Как ще не върват добре? Ми, нямах много добра защита. Също... Глупости. Ми, да. Трябва да използваш да прекъсвам торнадо. Е. То е нормално. А тази помпа... Тука вече го фейлнах това. То гоблин, тъп гоблин хът. Защо шепнеме? О. Бре, това не е лош поизън. О, дори убива те! Гадняричетата. Тире Файер Спирит. Тире твоите любима карта. Тире да. О. Е, пак ли турнал с човек ще трябва да използваме? О, сега ще тръгне към болниката. Да. Е, да, то се знаеш. Oh. Още една раз. То гоблинхът обаче не беше много добър, нали? О, гледай две помпите. Какво става с по... Е, не край. Аз не видях, че нямаме време. Верно ли? Да! Еми, бабо. Тони Би! Този, който е с Рокет, има късмет. Повече съм сигурен в това. Давай си телефон да играм. Айде, бе, нивата. Той просто се очи да си взема телефона. Ех, кой виж порта малко спине. Слаб си, бърдо. Така, я да видим дали записваме за всеки случай. Добре, записваме. Давай, една френдли батъл, един френдли батъл да изиграме. Ей, аз няма да не ти виждам картите, но... Е, давай, ай, ще ги гледаш. Не, аз играм това. Между другото, хора, може да ме последвате насякъде, има долу линк в описал. Долу има линкове за Facebook, Instagram, както и Snapchat. Пиши как се казвам. Давай. Еми, става. Айде, бога. А, чакай, аре, драфт челлендж. Е, ти не беше ли драфт това? Да, чакай, айде. Така. Как ще си... О! Няма да гледам, бъде хубаво. Ти гледаш. Няма добре. Хора, дайте това своим камерата, така че да ви виждат, да ви той гледа. Е, така ще бъде камерата, хора. Оу. Ето го, и него. Не гледай! Камерата те гледа, а, така че. Ама не гледаме спокойно. Камерата те гледа спокойно. Ама и ти не гледай. Лок. Ей!
Ти да, имах една секунда за ли, беше. Какво ти даде? А ти взе лова. Добре де. Сега те гледа и тебе камерата обаче. Нито веднъж ли не хитна? Ти знаеш как да играеш просто срещу хогове. Нали си хог дек? Е, да, но... Ето твоята любима карта. Пеката? Да. Не ми е любимата. Да, бе, да. Ама играеш не, нали? Ти си ми дал Royal Giant. Да. Това не е добре за тебе обаче. О, не. Тък му казах, че не е добре за тебе. Този глич, бабо. Кой е глич? Хогарден, нали ми е? Какво направи? Глича се в това. Така ли? Да. Стой. What? Ти ли ми даде помпата? Да. Няма хитнеш, споко. Упс, фейл. Не мога растам там. Признавам си. Опа, какво стана? Фак. Фак. Фак! Не! Точно на време, човек. Не и това. Не и тази тъпа карта. Коя е инферното? Именно. О, супер, имам. Уич. Така. Какво ми пускаш, бабо? Аз мишката ще разбира кога пускаш, така че. Са не ми кажи. Бияте. Каква е тази помпа, де тя пусна? Е, какво да бра бомбата? Да гледам ли? Добре. Айде! Добре. Падна. Инферното се фокусира. Не, думай. А да почеш една истинска смеш ли? Не. Не! Не ми кажа, че сега ще ми вземеш тази ура. Не! Упс! Не! Ужас! Не ми се смей! Чакай! Ела тук. Натам. Сега натам. Ай, не се върна! Рип! Така, той не гледаше. Опа! Ще се нагласим камерата. Така. Ами добре хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да те парс нагоре и да се абонирате за мой YouTube канал. Това е всичко този клип. Довиждане и бай, бай.